отговарят на някакви условия, ако искат филмите им да бъдат включени в селекция фестивална или да бъдат излъчвани, отговорът е разпространение. Ако ти се разпространяваш независимо, можеш да правиш каквото пожелаеш, естетически и да засягаш каквито теми желаеш. И да си поемеш рисковете. Да, разбира се. Но аз от гледна точка на рискове по-скоро го приемам позитивно като свобода на твореца да се изразява. И всъщност мисля, че чрез видеоплатформите за споделяне можеш да достигнеш по-голяма аудитория в световен мащаб. А тогава пак въпросът ми е на любител. Как се монетизира успеваемостта на филма? По какъв начин се случва това? Как се измерва публиката, до която е достигнал? Кога сте доволни от резултатите? По какво ги мерим? За независимото кино, за съжаление, то не се и търси толкова. Обикновено творците го правят с цената на огромните си собствени усилия, да го правят за собствено удоволствие и удовлетворение. Там не се търси монетизиране, така да го наречем. Наистина е интересно, за мен непостижимо как един творец отделя 2 години от живота си, за да покаже на хората нещо, което душата би искала те да видят. В другия сектор, в комерциалния, вложения бюджет, например на тези мащабни продукции, за които говорим, например Disney, DreamWorks и така нататък, ако бюджетът бъде поне малко надхвърлен, това, което са вложили, например 2 милиона, ако спечели 2 милиона и 100 от разпространение по цял свят, то е успешен. Интересното обаче, че филми, които всички може би познавате, като Астерикс и Индианците, тези съживени френски комикси, филма между другото е немски, който следва изцяло Дисни тенденциите, например индианците в Астерикс и Индианците визуално са изцяло като индианците в Питър Пан, като Астерикс и Индианците, ако не се лъжа, 92-а, докато Питър Пан е 53-та. Тоест Астерикс взима уж един успешен модел, изобразявайки индианците по същия начин, така, доста по-наивни, доста по-простоватички, работят много етностереотипи. Например, има една песен «Защо червенокожите са червени», в която изцяло е осмято това, че те са с червен цвят. Например, първият индианец погледнал момиче и се изчервил и там тръгнал червения цвят на кожата. Има първият, чиято тъща се скарала, нали, той обяснява, нали, ето такива начини за представяне на етническата